То верно стана като вълна, се носи на море. Вода, пяна и пясък. Най-вероятно не се нанася с пръст. Добре, ще ви кали Митю италянец. Ей, даже се виждам, бе. В днешния епизод ще полираме. Тук съм си взел разни шкурки. Това е машина за полиране. Полска. Ще пробваме и нея. Това е за друг епизод. Между другото, Реното си работи. Единствено, който си е проблем още от миналата зима, само че става малко по се обостря. Когато е много студено, сега не е толкова студено, 2 градуса и преди малко карах колата, няма проблеми. Но ако е примерно на минус 4 ми го направи най-кофти, палиш и не може да се изфорсира. В смисъл, пали, държи обороти, но като дадеш газ не може да отработи и пука в колектора. Такова като пуканки. Много, много интересно, но както и да е. Който не е гледал, с Митио Крика подготвихме един капак за алфата и го боядисахме. Аз го боядисах. Горе-долу според мен е окей. Като за първи път е окей. Паднаха боклуци. И друго, че интересно е малко като когато готвя се получи. Защото като готвя нещото е хем сурово, хем изгоряло. В случая на капака от едната страна има малко портокалова кора, от другата страна има стечка. И сега ще видим, ще се пробваме да го поуправим. Боклуци, стечката. Колата, ако стане при мене през лятото, ще се боядиса цялата. Поръчан е друг капак, защото той има малко кит. Така че всичко ще се боядиса. Все пак ще се опитам да го оправя тоя. Но така изглеждат един до друг. Сега някакви хора ми разправяха, еди кой си там трябва да те учи. Не знам кой си да ти яде съвети, но този капак, който е на колата и е боядисен от някой кюстендилец, искам да ви кажа, че базата не е нанесена по-добре и виждат се някакви по-тъмни и по-светли места. На моя в средата има леко разминаване в базата, но не е по-зле направено от това. Въпросът е сега да си оправим лак. Тук е стечката. Нея ще пробвам да я изтъргам с ножче. Имаме шкурки. Имаме това нещо, което си го купих, за да си махам винетките. Ножчето е малко широко, но него ще го ползваме да чъпкаме лака. Имаме машина. Имаме микрофибърна кърпа. И това е паста за полиране. Има различни номера с различна абразивност. В магазина за боим казах за какво ми е и те ми даваха единица. Но започваме с ножчето. Какъвто и да е капака, не го чака светло бъдеще, защото котките явно много обичат да се катерат тук по колите, откакто има навес. Ето светне и слънце. Добре, както и да е. Студеничко и лака стяга по-бавно. Минаха може би 2 седмици откакто е пръснат. Ето тук има налюлян лак. Така като го натисна, не е кока. Което предполагам, че не е идеалният вариант, но го почвам.
от тази камерка се вижда по-добре за какво става въпрос. Ето тук имаме една линия с течен лак. И преди да започна да дялкам по ново боядисания капак, да ви подсетя, че на TeAuto.bg може да откриете всякакви нови авточасти, масла, течности и консумативи с отстъпки до 25%, като може да използвате и този код за допълнителна отстъпка. Има огромен избор от марки и варианти на части. Лично съм проверил, че за Renault има всичко. Така че ако ви трябват нови авточасти, посетете TeAuto.bg. Не е добре работата, нощчето е много широко. Представях си го да е по-лесно. Добре, където е малка стечката, може да се използва този метод. Но тук, където е голямата вълна, то верно стана като вълна, се едно си на море. Вода, пяна и пясък. Това не слиза. Дебелия слой лак. Става. Това е много широко. Тук става нагоре и с ъглите по принцип трябваше да ги запиля, но никой няма време за такива глупости. Ние сме до край, ще го омазваме. Първо пробвах ей така някак си да го издялка лака и да дойдат наравно с ниското ниво. Но всъщност може би трябва от тук да дърпам и така потъгъл, докато изкопая лака. Тази стечка, който не е гледал видеото, може да се каже, че я направих нарочно. Просто исках да видя, бях решил, че всъщност лака не се стича лесно и реших да люлям, за да видим къде е лимита, и то стана каквото стана. Вижда се тук вече ръба как го дълбае нощчето, обаче става адски бавно и се изкушавам дали да не взема малко шкурка. Може би не е добра идея, сега ще разберем. С 150 успях да махна високото. После как ще ги заравниме тия неща, не съм сигурен. Но продължавам напред. Така. Големия ръб го посвалих. Тук има още, но продължавам с 220, 400 и така до 800, където на 800 водно почваме целия капак. Минах го на 400, сега сме на 600 и идва ред на 800. По принцип трябва да се ползва нещо равно за търкане, защото в момента го вкопавам и не го правя. Но идеята беше да замаскираме стечката, която пак се вижда лекичко, но не е това, което беше. Тук не ми се копаеше много, затова не я напълно занулих, но сега пак ще ползвам на ръка 800 и като го направя това, вече ще си взема едно донапренче такова, имам една гъбичка, на нея ще сложа 800 и ще търкам навсякъде. Ще го измия капака преди това и целия го минаваме на 800, после 1000, после 1500, после 2000 и така. Чуйте само какво става от буклуците тук. Това не е буклук, това е... Да, косъм. Това са един от трите големи косъма. Пасажирския ъгъл от капака е изтъркан на 800. Буклуците се махнаха. Тези, които не са косми, се махнаха. Не си личи много стечката. Не е гадо да не си личи. Това е вода. Тук, дето беше най-големия ръб, е оправен. Тук в началото не търках много и се личи леко. Да, това по-тъмното. Се чува дали да не го пак драснавам. Да се заличи напълно. Еми, изтърках още един път, не знам дали не го предобриха и тук, ама... Да речеме, че не съм.
Аз имам тенденцията в края така малко да ги преарнявам работите. Ето ги тук диверсантите се виждат. Започваме ги и тях. След около час и половина-два търкане започна да се позаравнява. Проблема е, че тук където беше стечката, предполагах, че ще прекаля със едрата шкурка и прекалих. Ето я тук. Вижда ли се? Стигнахме до базата. Сега, за да е пълен цирка, ще се опитам да го оправя по мой си метод. Докато съхне капака, ще сглоба машината. Към 120 лева струваше с доставката. Има две такива работи за полиране. Това е дръжката и има две болчета за дръжката с 6 грам. Това е. После я обърнеш и по този начин може и да ти дойде на дясната ръка. Тук ни е пастата. За протокола нямам представа как се полира. Знам, че не трябва да се слага прекалено много. Знам, че не трябва да се натиска. Трябва да се оставя машината сама да работи. Най-вероятно не се нанася с пръст. И общо взето това е. Сигурно е хубаво да си почна от един край. Но дали му трепе тока в тази вода. Чак да му трепе. Ще ме бъцка. Така. Нанасям от това. Не съм работил с много машини за полиране, обаче имам чувството, че тази не е от най-добрите. Добре, явно когато ти е писнало и си супер изморен и всеки ден се занимаваш с глупости и не искаш да се занимаваш с глупости, може би е добра идея да спреш. Бях на ръба да го хвърля в ливадата преди малко. Тази страна мисля, че стана много прилично. От тук почти няма боклуци. Имаше малко портокал, който мисля, че се махна. Даже се виждам, бе. Брат ми го няма, за да го монтираме. Можеше да викна някого, обаче просто не е зор. Аз изморих доста. Тия дни ще го монтираме. Може би извода е, че по-добре да има лек портокал и после да си го пастираш, отколкото да наквацаш лака и после да правиш много странни неща. Инспекция. Добре ли е? Да. Това е супер, само тук където си сгрешил малко. Само малко. Ето сега с Митю Крика трябва да свалиме този капак. Хубавото на тази кола е, че като гледам пръскалките са на кората и поне тях не трябва да ги
Базикаме. Тия амортисьорите. А това как се сваля? Ето го отбиваме. Да и тук го отвиваме, ама тук е на шестограм. А тук топчето на амортисьора е с гайчен ключ или с нещо. Какво ти дядо? Болта ли? Ми не се отвива. Цъф? Да. Дай го на тук. Още нямаш фугите, там горе ти стърчи. Абе, гледам боята, бе! А, боята гледаш. Ми боята е топ. Цвета е точно направен по принцип. Стъпи са, давай. На предния капак. Стъпи на капака, давай. Аре, бе! Предизвиквам те, стъпи, само ти нема си стъпил. Хай, ходи на капака. Не ще. Аре, бе! Ама внимателно стъп. И аз да се качим отгоре, най-добре. Да, заръхме така. Ще... Ела бе, мали то те. То може. Така... Фугите са що годе наместени. Обаче сега не ще да се затваря. Сигурно заради тях. Не от тях. Добре, затвори, да видим какво се случва. Сега се ти какво мога да направим. Чакай. Ама то трябва да се... Или да местиме ключалката, или да Не. пребиеме стърчушка. Ми не би трябвало това да е проблем. Я пак го бутни. Твоята кожа, твоята кожа. Трябва да се свали това и сигурно се мръдне механизма малко. Да, много добре се затваря. Плюс това виж колко е прибран капака. Не трябва да е така. Трябва да се дигне нагоре заключващия механизъм. Винчетата. Това се държи на една. Две. Съмняваме да е на две. Тук. Ей, тук 3. Та знаеш кой ще се отвие. Ей, сега. О, успех. Това е 20. на коя ги дора? Ще ви кали Митио италянец. Много си ги разбирал тия алфи. Ти затова на 1 януари место за... Тига мърда насекъде. Митио италянуса. Латинуса. Оттам равно е. Добре, сега не ме издръбнява. Не би мисля, че равно пипнил. Ако искаш в момента може да го напаснем още по-добре. Защото аз тук мога бръкне в момента да ги напасвам тия болтовете. Нали се затвори? Не бе, видите добре. Добре. Взех си още един капак от Мегапарц. Евентуално на пролет, като е. Или лятото я боядисваме цялата. Да си го направим като хората. Между другото не са скъпи капаците за 156, защото капака е доста навътре и ако се стигне до там, че да се изкриви при удар, обикновено шасито не става за нищо. Сега ще монтираме тази решетка. Тя си е с оригиналната емблема. Леко отстрани има патина, но честно казвам мене ме кефи. Имам такива нови лепенки, те се сменяват по странен начин, защото трябва да се изчегърта старото
Но ще я сложа тази решетка, така си ме кефи за сега. Еми толкова за този епизод.